Чудите се къде се извършва инвитро оплождане. Инвитро оплождането се извършва в сертифицирани центрове по асистирана репродукция, които са сертифицирани, както казах, от Агенцията по медицински надзор. В тези центрове работят акушер-гинеколози и ембриолози, които са специализирани в асистираните репродуктивни технологии. Хубаво е един такъв център да има и договор с Центъра по асистирана репродукция, така че да могат нашите пациенти да се възползват и от държавното финансиране на инвитро оплождане. В този инвитро център, какъвто е и нашия, трябва да има всякакъв вид апаратура, така че да могат да бъдат извършени всичките видове асистирани репродуктивни технологии. В следващото видео ще ви покажа накратко какво представлява нашата апаратура, както акушер-гинекологичната, така и ембриологичната.